Здравейте, колеги! Сега ще ви покажа последните два двигателя, които ще обърна и повече няма да се занимавам, понеже трудно се намират части и са скъпи. Бомбардинето с него съм приключил. Вече няма нищо. Не може да се обръща. Показвам ви част от работния процес, как се правят тия двигатели. Ето, това е Roger RF-120. Блока е изчистен, измит. Този е МА 60. Блока е изчистен, измит. Буталото изчистено, измито. Цилиндъра хунингован. На роджирането утре ще бъде готов цилиндъра и буталото. Ще бъдат шлайфани. Коляновите валове. Двата са шлайфани. Главите са минали през сервис. Сега остава само да поръчаме помпени елементи, разпръсквачи, лагери, гарнитури, семери, филтри, горивни, маслен и така нататък. Всичко се слага ново. Който ги купи тези двигатели до година, да знае, че ще работи. Това са едни от най-мощните двигатели едноцилиндрови за косачки, които стават, но няма такива с ляво въртене. Аз ги обръщам. Така, това е от мен, колеги.